Симеонова от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, благодаря, че приехте тази покана. Здравейте, благодаря и аз. Сега започваме да си говорим първо за проекта за конституция, който беше представен в неделя. Дайте едно по едно да почнем. С разделянето на ВСС на две колеги. Обяснете ми малко по-подробно как ще работи тази система. Първо с една бележка, че аз не съм юрист, не съм част и от правна и конституционна комисия. Само една секунда, че микрофона не ви работи, ще влезе човек да ви го прави. Рисковете на живото предаване. Да, дали се чуваме вече? Сега се чуваме вече. Само да припомня на нашите зрители, че попитах за проекта за промени в Конституцията и за разделянето на Висшия съдебен съвет. Да, ще се опитам да го обясня на всички, които ни гледат като граждани, не толкова като политик, тъй това като още смятам, че вариант, да. Е важно да се променят. Защо са важни тези промени? И всъщност ще изходи от към другото ми качество. Аз съм заместник-председател на Комисия по въпросите на Европейския съюз, където, както и вие, както и зрителите знаят, от години има редица препоръки към независимостта и работата на нашата съдебна система. Това, което е важно като цяло да кажем, че тези промени са важни и за нашата правосъдна система, но и за, например, влизането на България в Шенген, където имаше редица критики от държави като Нидерландия, например, където се посочваха и препоръки на Европейската комисия, които не сме спазили. Така че този проект на Конституцията и всъщност всички промени, които са изцяло технически съобразени с препоръките в исторически план. Това означава ли, че до момента, до който новата конституция не бъде приета, ние няма да влезем в Шенген? Напротив, за да влезем в Шенген, в момента, както знаете, се работи и по редица законопроекти, които са част от плана за възстановяване и устойчивост, който ще се радвам с вас да адресираме и да посочим докъде е напредъка и всъщност какво беше пропуснато по време на служебния кабинет. Но важно е ние да покажем готовността на България и пътя, който поемаме ние, за да имаме едни органи, в които има висока степен на доверие. Защото извън това, което европейските институции посочват и ни насочват да направим, най-важното е да върнем доверието в системата. И тук си позволя да дам един пример, тъй като аз работя с българите в чужбина, имаме и регулярни онлайн и наживо срещи. Една от основните причини много млади българи да не искат да се приберат не е, може би, това, че то биха получавали една идея по-ниски заплати за техните експертни длъжности, а е липсата на справедливост. Усещането, че има хора, които са над закона. И тези промени, които, разбира се, колеги, които са в правна конституционна комисия, могат да ви обяснят в най-технически детайл, се опитва да направят именно това. Да върнат усещането за справедливост и за това, че никой не е над закона. А какво се опитваме в такъв случай да направим с премахването на института на служебно правителство? Това е още един въпрос, който ме води и към плана за възстановяване и устойчивост, но и към една друга актуална тема, която, знаете, предстои тази седмица, именно бюджета на държавата. Ами представете си един редовен кабинет да не внесе бюджет в срока, в който е трябвало да го направи. Какво би последвало? Би последвал така изблик на емоции, биха последвали искания за отставка. Какво последва, когато служебният кабинет не внесе държавен бюджет на време? Ами нищо не последва, той не носи политическа отговорност и всъщност сега прецедент в средата на годината се налага да приемаме... Президента. Как я понесе точно президента, честно да ви кажа? Няма проблем. Работихме с бюджета на Асен Василев. Ако нямаше служебни правителства, нямаше на небосклона политически, най-вероятно да има нито Асен Василев. В момента нито Кирил Петков. Чух, как да кажа, тази теза, да не я наричам опорка. И тук пък аз бих се запитала, защо пък точно те двамата? Защо от служебните кабинети не излязоха някои други известни лица или остават едни до голяма степен незапомнени от обществото хора, които правят промени, които са дългосрочни, правят кадрови промени, променят закони, дори и това по никакъв начин... Аз не разбирам начин... каква е разликата. В момента в вашия проект е записано, че правителството, което е в оставка, продължава да работи до нови избори. Какво му пречи на това правителство да не внесе бюджета? Какво му пречи на това правителство, което е в оставка? Очевидно не носи доверието на народните представители в парламента да прави назначения в регулаторите, да прави назначения в цялата държава, институционално да променя нещата. Точно във въпроса ви се съдържа и отговора. Ще има ограничения всъщност на правомощията на това служебно правителство. И още един важен момент е този един месец, който вие посочите. Един месец е срок, в който, например, ние успяхме сега да приемем дългочаканите промени в закона за защита от домашно насилие.
Ако имахме този един месец в 48-я парламент, когато достигнахме на второ четене и почти бяхме изгласували този закон, сега тези промени щяха да са факт. Няколко жертви по-малко би могло да има. Народни събрания има програми на служебния кабинет. Този резултат. Така че точно това е идеята. Да има по-кратко време, в което този служебен кабинет изпълнява правомощията си, и в това време да има все пак някакви ограничения на типа дейности, които един служебен кабинет може да провежда. И често дава един наш колега... Например, ще пише ли, че няма право да назначава нови шефове на регулатори? Или на държавни гигантски компании? Всички тези ограничения ще са въпрос именно на консенсус в Конституционната комисия, където вече на чисто правно юридическо ниво експертите биха могли да изяснят кое дори е конституционно ограничение, кое би могло да бъде действително въведено. Тоест, вие към момента не знаете все още дали новия проект на Конституция, ако бъде прият, ще ограничи новия вид служебно правителство. В момента нямам проекта пред себе си, за да ви посоча абсолютно конкретните текстове, но това, което искам да кажа, е, че е важно, че посоката, която ние задаваме, е тази. Да има една продължителност на дейността, да има една политическа отговорност и да има все пак носене на отговорност по важните теми. И както вие казахте, ще засегнем плана за възстановяване и устойчивост преди. Има-няма 5 дни слушахме Асен Василев в Комисия по въпросите на Европейския съюз и стана ясно, че от 66 мерки, които служебния кабинет трябваше да изпълни от август месец до декември месец, за да може България да получи 1,4 милиарда лева от плана за възстановяване и устойчивост, те са изпълнили, има-няма половината. Половината от тези мерки не бяха ли въпроси на Народно събрание? От тези 33 мерки, които те са изпълнили, само половината от тях са въпрос в Народното събрание. И ето тук идвам, бих го нарекла директно, една опорка, която служебния кабинет дълго време повтаряше, че заради Народното събрание не се изпълняват тези мерки. Напротив, Народното събрание очакваше закони като закона за енергетиката да бъдат входирани и други важни законопроекти, които за над 10 месеца дори не бяха внесени в Народното събрание. Сега как да бъдат гласувани? Абсолютно. Сега са останали само 4, които ще бъдат, и Асен Василев потвърди готовността си да се изпълнят всички тези мерки, да се работи конструктивно с министрите и да се получи това плащане към България. Защото нека напомня на всички и на политици, и на тези, които ни гледат, че до 2026 година трябва да сме изпълнили абсолютно всичко, тъй като е ограничение от Европейската комисия. Може ли да гарантирате, че до края на годината да България средства? Ще получи второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост? Това, което мога да гарантирам, е, че като коалиция Продължаваме промяната Демократична България, дава ясно на всички в парламента да се разбере, че това е едно общо усилие. Защото, както посочихте и вие, тези закони трябва да се гласуват и те трябва да се гласуват също така в... Не разбрах отговора на въпроса. Да, ако ме оставите да довършиш, ще може да го разберете, разбира се. Ако тези закони са гласувани и по начина, по който е записано в плана за възстановяване, т.е. трябва да има отговорност от всички партии, които искат да правят промени в последния момент. Но, както е заложено и в бюджета, ние планираме и очакваме България да получи тези средства. Приемането на законите не зависи от мнозинството в парламента, т.е. от вас и от ГЕРБ-СДС, в некоалицията. Т.е. ако законите са добри, ако са входирани и ако всичко е наред, би трябвало да няма никакво съмнение по изпълнението. Точно така. Има и редица инвестиционни мерки, които са забавени до степен, до която в момента е изключително трудно наваксването. Например, в ЖП транспорта трябваше вече да е пусната поръчка, свързана с цифровизацията там. По неразбираеми причини, поне за мен като народен представител, това не се е случило. И всички граждани ще могат да усетят. Ще видят, че реновацията на влаковете, която очакваме, се забавя. Ще видят в други сфери на дейност, където имаше инвестиционни мерки, че се забавят. Така че тук се връщам на основната си теза от по-рано, че трябва да търсим отговорност всъщност на всички по веригата. И да, служебен кабинет, независимо какъв е той, той трябва да носи отговорност за действията, които е изпълнил или не е изпълнил. Докъде сме с преговорната част по решението на Народното събрание, за да задължи служебното правителство да предоговори част от условията по плана за възстановяване? Говорим за тези 40% намаление на вредни газове от въглищните централи.
така, без да искате, ми задавате още един въпрос, който подкрепя моята теза. Всъщност вицепремиера Пеканов трябваше да движи този процес. Беше поканен в Комисията по въпроси на Европейския съюз многократно да сподели с народните представители докъде се движи той. В крайна сметка до напускането на служебния кабинет ние не получихме реален отчет за това какво е свършено и докъде са преговорите. Господин Асен Василев, като поел вече тази роля, даде пред Народното събрание информация, каза, че преговорите в момента се движат и че очаква да има развитие по този въпрос, тъй като преговорите с Европейската комисия са все пак такъв тип преговори, от които не може да се изнесат достатъчно детайли. Има ли нещо конкретно, детайли? Защото при нас и господин самият Пеканов пред медиите е казал, говорим, има напредък, ще ви кажем когато има нещо, но това, което казва и Василев на практика. Разбира се, Василев се е ангажирал и с срокове, и с това, че България няма да продължава да губи европейски средства, защото реално миналата година поради бездействие се загубиха и близо 100 милиона за териториалните планове за развитието на регионите в Маришкия басейн. Накрая няма как да не ви попитам да се върнем на проекта за Конституция и за прословутия скандал сега в момента, 24 май срещу 3 март. Кому беше нужно да го вписваме, да вписваме промяна на националния празник точно в момента? Аз бих определила дискусията, която се провежда в момента не като скандала, като една здравословна дискусия за това на къде трябва да продължи България. За мен като млад човек виждам, че прехода от комунизъм към демокрация и всъщност нашата конституция, която е от 91-а година, така залага до някаква степен и поглед към миналото. Смятам, че българите заслужават поглед към бъдещето и определяне на тяхната ценност на система, базирана на образование, на наука, на просперитет, именно ценности, които свързваме с празника 24 май. И аз поне така и от избирателите от многомандатен избирателен район Враца не съм чула някой, който да има против датата 24 май. И нашата цел е това да е обединително предложение, а не разединително. Добре, много ви благодаря. Благодаря. Деница Симеонова от Продължаваме промяната, Демократична България ни беше на гости. Говорихме си за проекта за Конституция и за плана за възстановяване. По думите й, България най-вероятно, всички се надяваме, ще получи второто плащане по плана за възстановяване до края на тази година. Сега новини.